най-старите са ето от този тип. Изглеждат по този начин. Виждате, другите са с по-голямо рамо, по-широко, по-дебело. И механизма на задвижване тук. Виждате зъбната предавка как е. Различават се от следващия тип. Нямат окраса. Формата на основата им наричат я тип цигулка. По-различна. Дюркоп Веста. Ето това също е стара. Тази е 62 година. Това е също не е от тази е 70-те. 870, там също горе-където е на подиума. И те виждате, че нямат окраса. По-късно започват да им правят окраса от седев, такива перлени окраси, но това в един момент стана много скъпо и затова започнали ето по този начин да ги украсяват като с надписи. Да. Стикери, надписи. Това е човекът събирал в продължение на 40 години, освен тези, които са тук. Има и още в къщи, които не са в тази изложба. Са интересни. Неговата история е интересна. Неговата каква е? Контакт с шевна машина е на 8 години разглобил, щупил на баба си машината, защото искал да си направи лагерна количка. Аха. И е направил лагерче. Така, после го научили да шие по-късно. Като студент изкарвал допълнително средства с ето онази машина там, Excel, на която пише на капака. Пред снимката на стената, която е. И правил поправки, шил на колегите си ризи и панталони с тази машина. И така малко по малко му станало интересно, започнал да купува стари, да ги поправя, всичките ги е поправил и работя. И нещо любопитно за Сингер машините, имат всички задължително сериен номер, който е